Здравейте, аз съм Миленко. Здравейте, аз съм Танер. И добре дошли в канала ни Fishing Zone Reviews. Днес ще ви представим лимитирани цветове на ZipBaits, както и някои такива, по които в момента се работи специално и единствено само за България. Отделно ще ви покажем неща, които ZipBaits правят по наша поръчка. Нещо, което с много малко японски брандове се е случило. Нали не греша, Миленко? Абсолютно е така. Ами да започваме. Кое ще е първото? Нека да оставим по-интересно за после. А много ми се иска да започна с тях. Добре, айде, ударно. Ударно начало. Ударно начало специално за вас. Показвам ви първо една мостричка на продукт, който от тук насетне ще бъде на пазара. Това е един малък ранг, плуващ, 40 мм е дълъг. Около 6 грама може би беше, сега ще ви излъжа. Създаден е специално за риболов в солена вода. Много малко от вас знаят, че кранковете в солена вода всъщност работят. А този, точно с тази цел е направен. Лови овраци, лови и ципури и риби от тяхното семейство. Това е една от основните цели на това кранкче. Надявам се да имаме възможност да тестваме мостричката и съответно да заредим някакви количества. За магнитния трансфер забравя да кажеш. Да. Магнитният трансфер е от край до край. Монтиране на ос и самия цилиндър, който се придвижва всъщност, е от специалния материал MZ19, който ползват ZipBaits за трансфера във всичките си воблери, които имат трансфера. Те са 99% от тях с трансфер. Или ти яко? Значи при... Позицията на лопатата е такава, че няма да създава особено съпротивление. Нали, не е на 45 градуса спрямо тялото. Да, голяма е, но е тясна и е в една линия с влакното. Тепърво предстои да видим кастинг тестовете. Ще споделим с вас. Разбира се, става въпрос за употреба с лайт такъми. Много интересно кранкче. Надявам се, че ще имаме успехи, които да споделим. Дай да видим следващото. Ами то е ясно. Като казах ми до начало, преминаваме към Baby Hickory. Тук имаме 6 цвята, които ZipBaits направиха по наши изисквания. 6 цвята, които са сигурни убийци на кефалите. В момента виждате един, който е с златисто коремче, червено гръбче. Танир ще ви покаже другите. Аз искам само да си покажа другия любимец пък. Его, два за мен, 4 за теб. Разкажи малко за него. Ето този. Може би ми е един от най-любимите цветове. Специфичното при него е, че е хамелеонов цвят. Зелена перла, но при различен ъгъл на осветяване се получава един виолетов оттенък. Това зелено дупенце е една допълнителна точка за атака. Страхотен воблер. Значи на слънце преливането на цветовете е невероятно. Нали, точно, аз може да не съм човек, къде да разправя за цветове, ама хайде. Да, други фаворити. Този цвят се постарахме много да е изключително близък до натуралния цвят на камолата. Камола, която сте виждали в различни силиконови примамки, както и истинската камола, която се продава в кутийки по магазините. Задната страна с Глеб нещо не се разбрахме. Той каза, че е капучино. Мога да се съглася, но за мен си е камолка. Като основната идея на оцветеното дупенце, понеже воблера има изключително високочастотна игра в задната част и се движи по този начин, да привлича допълнително вниманието на рибките. Убеден съм, че този цвят ще работи. Надявам се, че съвсем скоро ще успеем да го дадем на кефалите. Обаче как се стискам другите? Още три. И не ги давам. И не ги давам. Айде, избери си един. Избери си. Айде пак на зеленчко. Ай. Ето, един друг, отново в зелените нюанси. Тук нямаме толкова перва, имаме повече зелена холограма. И имаме и черна главата с два черни канта по гърба. Отново един страхотен цвят. Много се постарахме новите цветове да доближават максимално различните цветове на бръмбарите, които съществуват в природата и които са естествена храна на кефала. Нещо, което още докато цопне и бавно започне да потъва, какъвто е точно този воблер, кефалите просто да се дигнат и да прибърят.
Нещо, което беше интересно за нас е, че миналия сезон с едно Hikori SR, нали беше Hikori SR на 34 мм, открихме, че кафевия цвят по воблерите влудява рибите. Една от причините да направим това нещо в плътен половината воблер и полупрозрачен другата в кафяви нюанси е точно тази. Убеден съм, че жестоко ще се харесва на кефалите. Може да видите на светлина прозрачната част, както и плътната част. Плътната част умишлено е избрана да е в задната част, където е най-активното движение на воблера. Страшни кефалски бомбонки, бе. Направо грабвам валицата и тръгвам. Айде, оставам ти го. Айде. Ето и още едно бръмбърче, което е така нещо между... Това не е много златно. Да, златистина си. Не е много златно. Да. Аз затова ти го оставя, защото не мога да кажа какво, ако питаш мене зелено. Добре. Пишете отдолу в коментарите според вас какъв е този цвят. Има се според мен с златист нюанс и отново имаме три черни черти за малко контраст в гърба. Страхотна имитация на бръмбърче. Ако цветовете са ви харесали, ще се радвам в един коментар отдолу да напишете кой ви е любимия. Позначавайте ги както искате. Ние вече сме ги кръстили. Това, което обаче предстои, не са само тези цветове. Ако те са ви харесали, представете си какви неща ще дойдат в Rigi 35 и в Hikari SSR в този сезон. Невероятна селекция от цветове. Просто брутални, брутални цветове ще има. Така че пишете любимия си цвят от тези, или този, който най-вече ви е харесал. И когато пристигнат Baby Hikari-тата, коментиралите под този видеоклип, ще изтеглим двама или трима. Трима за щастие. Ще изтеглим трима за щастие и ще получите по едно Baby Hikari в избрания от вас цвят. Нека да дадем малко пауза на новите неща и да продължим с лимитираните цветове в една от легендите при риболова на щуки. А именно Орбит. Орбит. Нинджа. Тук имаме лимитирани цветове в размер 80, 90, 110 и 130. А това е черната нинджа. Харесва ли ви на вас? Ти? Не знам как да ти го кажа. Много бях скептичен към този цвят. Наживо е просто уникален. Но наживо определено ме впечатли жестоко. Много са малки бройките в черното с оцветената глава. Повярвайте ми, наистина за малко. По-бързо печели. Да, тук имахме, съвсем наскоро имахме един Pointer 100 черен. Пак беше с такива сиви люспите, беше MS. Изчезна сравнително бързо. Честно ви казвам, не съм ловил с черен воблер щуки. Не знам за вас. Пишете в коментарите, ако вие имате успехи с черни воблери за щуки. Ще ми бъде изключително интересно да разбера дали работи. Но за нас от гледна точка на колекция и цвят, който е лимитиран, той беше важен и поради тази причина си го поръчахме. Аз задължително ще си заделя 80-ка и 110-ка в кутиите от черното. Може би без да ги ползвам, но просто да ми е спокойно с ръчицето, че си го имам. Та така. Я покажи твоя любимец. Тайна. Отново имаме го в 80, в 90, 110, както и за любителите на по-големите приманки в 130. Значи в този сезон Zipbites изключително се постараха с цветовете. Пуснаха така много приятни, лимитирани изненади. Цветът се казва Blue Chart Tiger. Това е Fire Tiger цвят, но с добавено синьо по гърба. Много, много, много впечатляващ на живо. И тези златистите елементи по него също са нещо интересно. Да, обикновено Fire Tiger е с черни страйпове, докато в случая черното е сложено на гръбчето и около очите, и елементите тук отстрани. Значи червеното око просто го довършва. Жалкото е, че 13 февруари. Какво ви кажа? Не е много штукарско време. Аз сега ще ви кажа
Ние няма да открием щуките на 1 май, някъде след 8-10, затова се абонирайте за този канал и за другия, за да разберете къде ще ходим. Нещо уникално, нещо невиждано. Да, но ще имаме. Ще ви направим свидетели на това. Ще имаме удоволствието да участваме в нещо и ще се постараем да ви направим съпричастни към всяка една емоция там. Ще бъде невероятно преживяване. За сега не е сигурно дали ще бъдем само аз и Миленко или ще се включат Стефан и Джордж. Предстои да разберем. Сега, кой по-напред да откажа да се сложа в кутиите? Ай, кажи ми, кой да откажа да се сложа в кутиите? Така, какво имаме тук? Имаме два цвята, които на пръв поглед са много сходни. Това са 977 и 978. Ето как изглежда 977. Сега ви показвам бързо и 998. Чак да си взема един. Добре, ти за 977, аз съм 978. Честно казано, не знам кой взех. Разликата при двата е главно в нюанса. Те са бели, имаме холограмно фолио, но тук имам един розовеещ оттенък, който е много по-ясно различим на естествена светлина, докато този е една идея по-зеленикав. Сигурен съм, че това ще ловим много добре штуки, защото ти помниш ли един път на Изора Загорка, как Сашо с такъв бял воблер? Разплака народа. Да. Плотният цвят на гърба също е съществена разлика, защото отгоре е много плотен. Да, отгоре е плотен. Сигурен съм, че... Червено на гушката. Доста ясно забележим виолетов оттенък и в корема. Глеб, един въпрос към теб. В Русия имат ли такива неща, създадени специално за тях? Или? Друго. Това нещо ще е много добър ловец на морето. Според мен баракуди, лавраци и лефери няма да му бягат. Те първо предстои да пуснем 110-ката, особено с тия двата цвята, които имаме сега, както и... И този не заподценява, е? Както и оклейчето. Много е близък до 0.21, но има съществени разлики, холограмното фолио и така нататък. Но това за мен са страхотни морски цветове. Особено е това. Да. Значи Петко днеска сподели, че има предпочитания към зеления оттенък, обаче мен бялото си ми е топ фаворит. Да, то развеще. Чакай сега да не ги объркаме. 977 отива там. Ето, сега ще ти кажа. 977 е тук, Аврора първо. Това е 977, точно така. Заповядай. Та, тези цветове, които ви ги показахме в Orbit 110, да. Ги имаме в Orbit 80 и сега връчвам един малко по-различен. Да го покажеш ти. Чакай. Това е нещо, което е много близко до 0.21, но всъщност е много различно. Прозрачен е изцяло по средата. Нека да го извадя да го видите. Заслужава се вниманието, аз го отсвирих. И ги по-малките братя да ги покажем как изглеждат. Изцяло прозрачен. Пасаж оклейк ли извади? Пасаж оклейк. Плотният цвят по гръбчето, той всъщност не е толкова плотен, леко прозира. И холограмата долу, която ще фърля от блясъци страхотно. 0.21 ми е много любим цвят, така че и това ще бъде тествано. Знаеш ли, мисля, че няма да доизчакаме откриването, ами просто ще идем на гости на Сашо и на Светло. Може да отидем на Загорка да бъдем някой штукичка. Да, да. Защото даже... закриването е след ден и половина. 13 февруари то не остана. Да. Особено с натрупаните дейности, де сме тук по компютрите от един месец. Да. Можем с удоволствие да направим една загорка и да видим лимитираните цветове. Ловят ли рибки? Не бе. Сладко е делица на бомбонче да ти даме те да се върча на бомбонче. Дай си ми бомбончето, знаеш колко съм се постарал за него. Да. Вижте го да, колко е доволен. Но светнах ли, кажи. Харесва му повече от кутия Черноморец. Спорно е. Така, разполагаме с едно Orbitche на 80-ка, което е в типичен цвят кенди. Цветовете преливат, гърба е светъл и отдолу е светличък. Воблер, който прави супер добра дистанция на кастинг, играе отлично при равномерно водене, държи на скорост и на течение, което го прави един изключителен любимец на разпери.
Сигурен съм, аз и възнамерявам да го тествам, че лавраците също няма да връщат този вобляр. Така че този цвят е... Падне. Този цвят е малко моя прищявка, но аз много се радвам, като малко дете. И съм сигурен, че ще хваща рибки. Добре, сега малко да влезем отново към лайта. Искам да ви покажа Rigi Flat 50S в морски цветове. 50 мм, магнитен трансфер 5,3 грама. Едно воблерче, с което на морето може да хванете абсолютно всичко, от 20 см кокалита до 80-90 см лавраци. Канада 40 доказва това и обича това. Оп. Но. А, виж кой стана при мен. Един от най-любимите. Но Rigi 50 ще получи своето, Flat 50 ще получи своето място в кутиите. Със сигурност за летните забавления. Дори някои от морските цветове, според мен, са подходящи и за пастърва. Някои са много хубави. Ето това ми е един от... Важно е да отбележим, че куките са с покритие, което доста добре държи на ръжда. Това е доказано вече. Същия модел куки са каквито са на билето и на останалите серии морски воблери на Zipbites, така че няма да бъдат сменени бързо, това е сигурно. А сега да дигнем размера. Искаш да разкажеш за ето тези два лимона. Страшно удоволствие. Поздрави, Асен. Асен лимона. Здрасти, Асенка. Така, не знам дали забелязвате. На единия пише Type A, на другия пише Type B. Това са мострички на един воблер, за който ние помолихме. Те създадоха. Изпратиха ни при един от предните вносове. Имахме 4 мостри, може би. Uh-huh. 4 мостри, които имахме възможността да тестваме. За съжаление, нещо не ни допадна поведението, защото беше флоутинг. Беше с една определена позиция, която ние искахме да бъде по-различна. Във водата имам предвид. И поради тази причина описахме какво искаме да прави воблера. Хората, дизайнерите на примамки в Zipbites се съобразиха с това и ни изпратиха два варианта на потъващ воблер в този размер. 123. Единият тежи, чакай да видя грамажа, 15,9 грама, другият тежи 16,8 грама. Като съществената разлика в тях е, че единият потъва така, а другия потъва така, назад с лопатката. Предстоят тестове на вода, предстои да преценим кой ще изберем и дали ще има още промени в това нещо. Това всъщност е малката версия на Абилето воблер, който вече доста добре познавате. И предлагам Миленко да ви покаже това, което сътворихме заедно с Zipbites в цветовете на Абиле. Цветовата гама на Абилетата до момента беше страхотна, а от днес насетне става превъзходна. Това са три цвята, които в рамките на февруари месец се надяваме да бъдат тук при нас, достъпни за всички вас. Започваме с ето тази холограмка. Може би ми е един от най-любимите цвета. Само ще те прекъсна. Аз понеже си говорих днес с едно пиленце и то ми каза, че въпросните цветове от вчера вече пътуват от Япония насам с DHL. Значи бързо идват, бързо пристигат. Това е цвят, който реално ни харесва и е супер успешен в модела Tidal. Просто помоляхме да го направят и в Абилето и мисля, че се получи страхотно. Та холограма е убийствена. Няма холограма на воблер, която да е алтернатива на това. Да, това е ясно, по-ясно. Следващото нещо. Лимонада, но няма такава лимонада. Имаме оранжево коремче с лимоненото гръбче, оранжево на главата и един специфичен синкав оттенък, който е по-ясно различим и при естествена светлина и в момента се вижда. Също така основата тялото е перлено
и съм сигурен, че това нещо ще е фаворит на абсолютно всички фенове на лимонадата. Значи, просто лимонада, нада, няма. Нада. Лимонада такава няма. Няма някой, който да няма лимонади. Знаем колко леферите и лавраците обичат лимонада. А последния, също... предлагам да го покажеш ти. Само внимавай от коя страна. Така. Изпратиха ни и тази мостричка. Тя е запланувана от много отдавна. За съжаление, производството в Япония отнема време. Да се вредиш на поточната линия отнема време. И този воблер го чакаме с невероятно нетърпение. Убеден съм, че сега в пролетните месеци тази скаритка на този воблер ще бъде направо съсипваща за лавраците. Просто никакво съмнение нямам в това, при условие, че знам как Базди Sugar Pen 95 в този цвят ги смазва. Това нещо ще бъде брутално. Вътре може да видите в този прозрачен цвят трансфера, може да видите как е конструиран воблера. Изобщо прецизност максимална. Обаче, искате ли да ви покажа нещо интересно? Някой е спал. Да, някой е спал или просто са направили само едната страна и не са очаквали, че ще поискаме да ни изпратят мострите на цветовете, които ни изпращат обикновено с снимки и видеа. Тук ги изненадахме. Следващия път са подготвени. Аз искам само да ви споделя, че преди около една седмица финализирахме и още един цвят Сайори, но повярвайте ми, такова Сайори не сте виждали. Зелено гръбче с една специфична линия, която няма да издам какъв цвят е. И основно холограмно тяло. Този цвят някъде около май месец ще бъде достъпен за всички вас. По-скоро към края на май, може би. И имайте предвид, че в момента, в който сме готови с 123-ката, всички тези цветове ви уверявам, че ще се появят в 123. Абсолютно задължително. Вече имаме страхотен поглед над най-работещите цветове на Zipbait за море. Имаме достатъчно опит с Абиле, както и доста от вас. Така че ще има определено интерес към 123-ката. Нека само да успеем да я направим така и благодарим на всички, които участват с съвети и всички, които са част от екипа ни и стоят за тези проекти. Защото не само лимонадата, не само сайорито, не само скаритата, те не са плод на един, на работа на един човек, а стоим доста хора за тези неща. Отнема време, не е лесно, но в крайна сметка резултатите са впечатляващи и много задоволителни, на нас това ни доставя страхотно удоволствие. Надявам се и на вас. А за този бомбон какво ще кажеш? Аз ще изваря друг. Друг ли ще изваряш? Добре. Аз ще изваря друг. 9 см. Площ. Tidal. Отново имаме магнитен трансфер. 9 грама. С този профил ще лети безобразно много. И няма да лови само лавраци. А според мен е едно уникално расперско оръжие. Аз като знам, че гледа 30-50 см, съм наясно как ще бъде фърлен и в Панчарево, да знаеш. Някой штука. Има много, много приятни цветчета. Това ми е така един фаворит, който до сега не съм тествал лично. И възнамерявам да си го мушна в кутиите. Напоследък с чеф точния, вие познавате Стефан Георгиев, водим разговори, че този цвят, този тип цветове са много подценявани сред риболовците в Гърция, но де-факто те съществуват в гамата на всеки един японски производител и се ползват успешно навсякъде за риболов на лавраци. Тепърва ще дам някакъв фидбек за употребата на този цвят. Ще се радвам да мога да споделя резултата с вас, дори да е негативен, но въпреки всичко, това нещо като цвят сме го дръпнали в Абиле 139, ако не греша. Мисля, да, че да, го имаме. Имаме го. И също и точно това Tidal-че, което е старата версия на Tidal-а, с който ние разполагаме от началото на годината, е така много приятна примамка. Страхотно бомбонче за лайт риболов на морето.
предстои да видим как се държи на вода. С удоволствие ще му направим едно ревю. За мен той заслужава и ще бъде интересен воблер за риболов на всякакви размери хищници. Защото е много универсален на размер. В дистанцията, която ще прави като полет, не се съмнявам. И грамажа позволява работа с почти всяка варица. Всяка ML или EL варица, защото е 9 грама. А за май месец се взема един такъв плитко казваш в кутията. И то май месец, значи ще има да го дъвчам тук, докато дойде. И той сега дойде. Кажи бе, кажи къде ще ходи май месец. Кажи бе, кажи бе. Кажи бе, не се стиска, няма да урча са бе. Кажи бе. Добре, ти като се стисна, аз ще кажа. Гавровска работа. Гавровска работа. Май месец има едно организирано събитие в Италия, което е риболов на лавраци. И имаме официална покана от екипа на Fish да участваме в него. Ще имаме възможност да се срещнем с хора от цял свят. Испания, Англия, Италия, разбира се. Най-вероятно гърци ще участват, хървати, в общи линии цялото португалци включително, цялото Средиземноморие и хората, които ловят по бреговете на Атлантика също лавраци. Ще имаме възможност да споделим така доста... да откраднем от техния опит. Който да споделим с вас. Състезанието е в рамките на един ден, ако не греша. Доста е дългичко. Провежда се в една огромна безбрежна лагуна. Плиткажи, риболов с леки силикони, риболов с повърхностни приманки, плиткогазващи воблери. Дълбочините са не повече от 2 метра. Максимум. Фаворит ми от сега. Да. Така че предстои едно така незабравимо според мен пътешествие и приключение там. Така че ще се радвам да можем да го споделим максимално бързо с вас. Вече броя дните до май, честно ви казвам. Надявам се, че това видео ви било интересно и ако е така, харесайте го и се абонирайте за канала за следващите видеа, които предстоят тук. До нови срещи от мен. Чао, чао. Да, Глеб, може да станеш да снимаш само с другата камера. Ти изкара видеото, става, тъй че всичко е точно. И сега казвам, не е работила. Отново. Не, бе, не сядай тук. Гей, бе, бе. Частно.